отново с въпросите ви. Никола Шипочки задава няколко въпроса. Първият от тях ни връща назад в годините към 2008 година. И той пита в какво се състоеше тогава предимството на Макларен. Може би техническата информация от Ферари, която бяха взели предишната година и бяха дисквалифицирани. Двата отбора изглеждаха различни и Ферари са били под по-бързи в отделни сегменти и това се е знало в Макларен. Честно казано, през 2008 година аз не мисля, че Макларен имаха някакво съществено техническо превъзходство пред Ферари. Наистина имаше писти, на които един автомобил изглеждаше по-силен от другия. Много близко беше представянето, много зависеше от настройките и в най-малка степен, според мен, просто самия начин на работа на Макларен даде едно малко по-добро предимство на Льюис Хамилтън, тогава вече с Хеки Ковалайнен като съотборник, спрямо това, което имаше Ферари с Кими и с Маса. Но, вижте, за мен титлата тогава се реши в много различни етапи. Не, нали, в Бразилия, не това изпреварване на Тимо Глок или нещо подобно. Спомняте си, Макларен тогава бяха направили автомобила на Хамилтън реално преди всичко стабилен, но недостатъчно бърз. Нали, пет пъти прегледани части, какво ли не беше като изследвания, само и само да завърши пети. Нали, окей, той завърши пети, но беше на косъм спечелването на титлата. Но ако се върнем по-назад в хода на сезона, нали, това, което стана с Маса в Унгария, да речем, оставяме Сингапур настрани, нали, което пък не бива и да се пренебрегва, защото вероятно в Сингапур при едно нормално развитие на състезанието, както казва и Маса, може би ще да вземе повече точки. Но Унгария, да рече, значи Унгария беше едно състезание, в което практически Маса и Ферари доминираха и бяха спечелили и двигателя се повреди. Но това се случва, това е Формула 1. Същото стана с Хамилтън в Малайзия през 2016 година, нали, титлата отиде при Росберг. Така че това са неща, които са част от играта. А що се отнася до това дали Макларен ползваха и нещо от това, което бяха взели от Ферари 2007 година, заради което стана големия скандал? По-скоро не, защото те след всички събития от предходния сезон се пазиха като дявол от тамян да не би да бъде намерена каквато и да е връзка и да бъдат обвинени в това, че използват нещо от информацията, която бяха взели от Ферари. Той през самата 2007 година нямаше кой знае какво влияние. Дали знаете, всъщност цялата история избухна около тези мейли между Делароса и Алонсо, в които Делароса тогава, тест пилот, работеше заедно с Фернандо, беше предложил, абе да пробваме и онова, което има при Ферари. Нали? То всъщност това беше ключа към целия скандал. И това мога да кажа по цялата тема. За мен не бих казал, че имаше някакво наистина превъзходство. Той тогава в нея години съвсем по-трудно изглеждаха нещата да вземеш предимство пред съперниците. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.